Как да предпазите челното стъкло от напукване и нараняване? Карате си спокойно, наслаждавате се на пътя и изведнъж прас! Малко камъче от предната кола отскача и оставя неприятна пукнатина на стъклото ви. Познато ли ви е? Когато карате зад камион или друго превозно средство, има голям шанс малки камъни да отскочат и да ударят стъклото ви. Когато шофирате зад камиони или коли, които вдигат прах и камъни, оставете достатъчно разстояние. Представете си, че колата ви е стояла цяла нощ на минусови температури, а вие сутринта размразявате стъклото с вряла вода или включвате нагревателя на макс. Рязката промяна кара стъклото да се разширява и свива, което може да доведе до пукнатини. Ако забележите дори минимално нараняване, посетете специалист. Продължителното излагане на пряка слънчева светлина нагрява стъклото неравномерно, което може да доведе до термично напукване. За най-добрата грижа на твоят автомобил, линк в профила. Напиши в коментарите за какво искаш да е следващото видео. За още полезни съвети удари един лайк, сподели с приятел и се абонирай.